Скъпи избиратели, на 29 октомври 2023 година във всички общини в България ще се проведат избори за общински съветници и за кметове на общини, кметове на райони в градовете с районно отделение и кметовете на кметства. На този вид избори можете да гласувате по постоянен адрес, когато той е заявен до 28 април 2023 година, 6 месеца преди датата на изборите. При условие, че постоянен и настоящ адрес са ви в различни населени места, може да гласувате по настоящия адрес, когато той е заявен до 28 април 2023 година и допълнително да подадете заявление за гласуване по настоящ адрес до 14 октомври 2023 година, включително в общината, района или кметството по местонахождение на адреса. Заявление можете да подадете и по електронен път на адрес. За настоящите избори можете да направите справка за избирателни права, номер и местоположение на избирателната секция, в която можете да упражните правото си на глас, работното време на секционните избирателни комисии или друга информация, свързана с вашите права на избиратели, като се свържете онлайн с нашите преводачи на български жестов език на посочените под клипа телефони. Или посетите центровете ни за административно обслужване на посочените под клипа адреси в делнични дни от 9:00 часа до 17:00 часа. Оставаме на ваше разположение.